Това страйк, аз съм Godlike. Аре, давай. И това е наша приятел. И сега може да ме следите мене. Прото той ми се името. Го! Я! И може да слушате малко песен от него. Давай. Ей, виж сега хора как го вкарам. Дайте се да ви... Кой ще прави Godlike? Дай се. Аз снимам. Здравейте хора. Ето Godlike, дето бяга. И малко песен. Бяга да ми къв го ще вкара. Ето го. Ооо, гол! Ко? Давай. Чакай сега да видим то. Как ме името? Прото ли ко? Да, про. И той е про. Не знам, двамата са прото. Оп! За малко. Давай, сега стрик едно, да тири едно. Сега съм аз. Godlike. Сега! Давай се! Сега съм аз. Дай, брато, дай! Снимай го! Това, как беше името? Godlike. Ето го е. Снимай го все хубаво. Давай, какво правиш, учи? И сега снимаме на музика. Да видим. Гол! Сега ще е прото. Давай, брато. Сега там ще ретам на коли. Давай, прото. Ей, хора, сега се ретам. Днес го си те посретам. Коля, сега прескачам те градия. И нещо не можах да направя. И сега, аз съм аз, Godlike. Сега ще Godlike. Хайде, давайте. Знай, Ванчо, уджет. Той е много гледчик, той е много як. Така, Петьо. Това е стрик. Стрик. Давайте. Ето това е Колу. Петьо, без да имаш до мен да видим. Арче, нямате ли вече да вкарате? Арче, давайте. Мина още. Стай, да. Те си първи. Първи е. Това е синя топка. За малко. Изпаси! Сега съм аз! За малко да вкараш. Да. Бягай. Песка. Бягай. А какво е? Аз съм е. Добре, после. Давай, аз съм. Аз съм про. Бягайте се. Про. Аре, деца. Чакайте, давайте. Какво правиш, бе? Давайте. О, и за малко е. Сега е... Сега про ще играе. Те ще влезеш ли, бе? Да, запомни. Ще влезеш ли? Давай. Така, моля ти е първо. Така, може малко да слушате песен? Ай, сега кой? Ай, давай. Браво! Е, сега хора, давам щафетата. Давай, прото. Чакай. Давай, брате, дай. Чего цепи? Аз ли, бе? Дръж телефона. Ето го, добър е, братан. Чакай, че снимаме. Дай малко. И това беше от нас, хора. Това беше страйк. Давайте, хора, сега ще видим на баскетболното ще стане ли. И добре, хора, това беше страйк, това беше прото, това беше и другото про. И чао!